И за още едно недоволство, над 100 надзиратели от затворите в цялата страна също протестираха днес. Те се събраха пред сградата на областната дирекция на полицията в Пазарджик. Освен по-високи заплати, служителите в местата за лишени от свобода поискаха и подобряване на социално-битовите условия, при които работят. Желанието ни е нашите професии да имат заслужено уважение в обществото. От 24-те въпроса, които надзирателите са поставили на правосъдният министър, едва 6 от тях са решени. По най-основните обаче не е направено нищо, твърдят протестиращите. Нашите помещения изглеждат трагично. Столове, маси, чинове от, може би, от 70-те години. Нищо не е сменяно. Топлиме се на печки, духалки, електрически печки. Заплатите са като средните за България. Около 5-600 лева. Имаме и претенции по отношение на сумата за храна, да речем, която в момента е 30 лева, което се равнява на 1,40 лева на ден. И вие преценете кой ощетения. Прокурори и съдии и така нататък взимат по 12, 13, даже вестите и до 16 заплата. А ние оставаме само на това положение. Защото това са важните неща. Какво сме облечени, колко получаваме и как ще си говорим. Да разговаряме на принципа, на който не му отърва да си ходи и когато говоря, ти ще мълчиш. В 21 век и в страна вече членка на Европейския съюз за нас е недопустимо. Протестът на надзирателите бе подкрепен и от 50 полицаи, които по-късно заминаха за София. Синдиката на служителите в затворите поиска спешна среща с правосъдният министър, за да бъдат изпълнени исканията им. Ако следващата седмица няма реакция, надзирателите се заканиха да протестират пред Министерството на правосъдието.